Понякога светът и животът могат наистина да изглеждат непоносими. Затова е толкова важно да се отнасяте към себе си с доброта, както бихте направили за най-добрия си приятел в моменти на съмнение или самооценка. Макар всички да имаме моменти, в които не сме в най-добра форма, всичко е наред. Можем да приемем тези моменти като част от човешкия опит. Когато не се чувствате уверени или сигурни какво да правите по-нататък, най-добрият път напред е да приемете себе си и да знаете, че заслужавате да се чувствате добре. Отделете секунда да се потопите дълбоко в себе си, отвъд повърхностните неща. Спомнете си вашите силни страни и моменти, когато сте били въодушевени. Приемете своите странности и предизвикателства. Това самоосъзнаване ви дава възможност да владеете напълно всяка своя част. Дори странните и прекрасни неща, които ви правят да сте вие. Грешки? Те са като пит-стоп по пътя на живота, а не надпис край на играта. Вместо да ги приемате за провали, приемете ги за грешен завой или дори възможности да научите нещо. Приемете тези прозрения като инструменти за преодоляване на бъдещи предизвикателства. Не забравяйте, че израстването иска време, затова празнувайте всяка малка победа по пътя си. Намерете време за неща, които дават стимул на ума, тялото и душата ви. Потърсете приятелите си, разходете се навън, направете нещо, което ви носи радост. Ритуалите на любов към себе си укрепват вътрешната ви сила и устойчивост. Те са като ваши тайни суперсили за справяне с неочакваните обрати в живота. Можете да направите всичко, повярвайте. Въоръжени с самоосъзнаване, самоприемане и здрава основа на любов към себе си, сте готови сериозно да се справите с лабиринта на живота. Винаги помнете, че заслужавате състрадание точно такива, каквито сте. Започнете това пътуване и знайте, че вашата сила и издръжливост ще се справят с всичко, което животът ви поднесе.